Мария винаги е бил възпитателен, особено когато го дават и по телевизията. Може би говориш за филмите на Джеки Чан? Джеки Чан е нищо сравнено с някои наши полицаи, Мария. Виж това. Гледаме интернет клип, в който полицай от Долни Дъбник нанася побой над младеж. Миналата седмица събитието беше широко отразено в медиите. Ти познаш ли в кой замазваш? Ще ти побъркам живота, бе! Недоносеник! Тази глава празна, бе, недоносеник! И какво то празна, бе? Празна, бе! Да се види майка какъв букук родила! Не дай мудре, бе! Какво бе? Аз не ама ще те убия, бе! Махни, бе! Махни, бе! Ще те убия! Махни, бе, човек! Ще те убия, бе! Това е бе, си не сме хубаво. Мини, мачи, бе! Маш такъв! Лайда! Мати, бе! Павлатина, лайда! Не мудре, бе! Казах ти, но ти ще те убия тука! Ще те убия, но ти! Обърнете внимание как завършва клипа. Да проверим как завършва същата драма в репортажите на различните телевизии. Започваме с календар по Нова телевизия. Павлатина, лайда! Не мудре, бе! Казах ти, но ти ще те убия тука! Ще те убия, но ти! Както видяхте, нещо липсва. Точно финалната реплика от оригинала. Любопитно е как е отразен клипът в новините на Пробеге. И тук финалната реплика липсва. Може би в новините на BTV ще видим целия клип. На клипа, пуснат в интернет, се вижда как униформен обижда и удря младо момче. Ови, Мария, и в BTV, и в календар по Нова, и в Пробеге, клипът прекъсва винаги преди уточнението. Защо ли? Единствено в Здравей България по Нова видеото беше пуснато до края. Сигурно случайно. Казах ти, но ти ще те убия тука! Ще те убия, но ти! Господар, виж само как се вижда.